Времето на страната през следващото денонощие ще се задържи влажно в нейните смъгли, които ще преминават в ниска слоеста облачност. Предимно слънчево ще бъде по високите места, ще е почти тихо. Температурите сутринта ще са между 0 и 3 градуса, а максималните между 10 и 12 градуса. Утре в Хасково в сутрешните часове ще бъде още облачно, след обед облачността ще се разкъса до слънчево. Максималните температури ще са в интервала между 9 и 11 градуса, а минималните между 0 и 1 градуса. През следващите няколко дни времето в региона ще е предимно слънчево. Възможно е на места да се образува ниска слоеста облачност, но до обяд тя ще се разкъсва. Ще бъде хладно с максимални температури между 11 и 12 градуса, а минималните ще са между 2 и 5 градуса.